Добър ден и с прогнозата за времето. След обед над източна България ще има разкъсана облачност, намаляваща временно и до слънчево. Над останалата част от страната ще бъде предимно облачно. На места в югозападна България ще превали слаб дъжд и сняг. Ще духа слаб до умерен вятър с посока от изток-северо-изток. Максималните температури ще бъдат от 0 до 6 градуса. Над източна Стара планина и Странджа облаците ще са разкъсани до слънчево. Над останалите масиви ще бъде облачно с прехвърчащ сняг. Вятърът ще се усилва и по билото на Витоша и Рила ще бъде засилен от запад-югозапад. Максималната температура на връх Мусала ще бъде минус 6 градуса, на Ботев минус 4, а на Черни връх минус 3 градуса. Поглед и към времето в Европа. Антициклон над Русия спира дъждовните облаци, идващи от Атлантика, и в Централна и Северо-Источна Европа съществени валежи не се очакват. Облачността там ще бъде разкъсана с мъгли в низините. По-динамично ще бъде времето над западните и южни райони от континента. На много места там ще превалява дъжд. Най-големи валежни количества ще паднат в Португалия и Южна Испания, както и по Адриатическото крайбрежие на Балканите. В Русия и Беларус, както и в Украина, времето ще е мразовито с отрицателни дневни стойности около минус 2, минус 5 градуса. Най-топло ще бъде посреди Средиземноморието с максимални температури между 15 и 19 градуса. Утре ще има значителна облачност с слаби валежи от дъжд. В Северна България ще има условия за поледици по пътната настилка. И в събота на места ще превали за кратко. Ще се затопля по-съществено в южните и планински райони. Дунавската равнина обаче ще бъде мъгливо. В неделя бавното повишение на температурите ще продължи. Ще се установи облачно и дъждовно време. По най-високите части на планините дъждът ще преминава в сняг. В понеделник валежите ще продължат, като в Южна и Източна България се очакват значителни валежни количества. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав следобед с нашата програма.